е тяхният дебют на голяма сцена и получават плакет. А Теодила къде е? Ръководителката. Аплодисменти за нея. И преди да поканя всички участващи да дойдат да си направим обща снимка, едно уточнение. Тези две училища са под крилото на община Средец. Да е жива и здрава и кмета им, да ги поддържат все така и да вървят напред. Да аплодираме кмета, който е тук. И много са важни тези хубави жестове да има отношение към този вид изкуство.